Ние се базираме първо на източниците за това, че музиката е била в нетемперен настрой. В едно обширно изследване на 10 000 народни песни се вижда, че нашата народна музика се базира на древните ладове, като преобладава дорийски лад. Имаме и системата Макам. На някой може да звучи ориенталски, но тя всъщност произхожда от Питагор. Част от неравноденните размери съществуват само в България и Македония. Също така използваме красотата на безмезурната песен. Това е песен, която няма размер и метрум. Знаеме, че в древността гласните са били свещени. Например, в началото на мистерийната драма, музиката на сътворението, с която започва мистерийната драма, е построена само от гласни в системата Макам и нетемперен настрой.